Добро утро! Вие сте с единствената здравна телевизия в български ефир Код Health TV, а това е Healthy Morning. Какво ще ви покажем днес? Започвам първо с една известна нидерландска поговорка. Почитай по-старите, учи по-младите и наистина Нидерландия е пример за това как се почитат възрастните хора. Давам ви само няколко факта. Малка верига магазини създаде каса за бъбрене, за разговори с самотни възрастни хора, а от преди 2 години млади студенти отиват в хосписи срещу безплатна стая, за да помагат на възрастните да се грижат по-добре за себе си. Има ли подобни примери в България? За това ще говорим в следващите минути с господин Илиян Григоров, който е създател и изпълнителен директор на Блокс здравни и социални грижи. Здравейте, господин Здравейте. Григоров, благодаря, че сте при нас. Аз ви благодаря. Да започнем с това. Как се роди идеята, въобще как се създаде Блокс здравни и социални грижи? Вие ми казахте, че имате хоспис и дом за възрастни хора в момента. Да, ние имаме хоспис, дом за възрастни хора и в момента сме в процес на строеж на болница за рехабилитация. Така че нашия целият комплекс ще бъде в рамките на около 400 легла, които са в областта на грижата за възрастни и продължителното лечение и лечението след остра фаза. Как се създаде проекта? Всъщност интересно е, че казахте за Холандия. Аз си спомням преди 20 години, когато учих в Холандия, точно на канала, на който беше моето общежитие, имаше и дом за възрастни хора. И това ми беше много странно как точно в самия център на един такъв град като Амстердам може да има дом за възрастни, докато схващането в България е, че това трябва да е някъде на село, някъде в планината, което абсолютно не е така. Защото там са впечатляващи примерите. Аз не случайно започнах. Когато се подготвях за вашия разговор, просто първите примери, първите резултати дори в Google, които излизат за добри примери да. В сферата на помощта за възрастните хора, е само там. Ами не е само там. Франция, Германия, Австрия, Швейцария, там, да. Това са страни, които... Но България кога ще се нареди до тях? Ами... Знаете ли, България както икономически и социално се развива, така вероятно рано или късно ще се наредим там и в грижата за възрастни хора. Естествено, в момента ситуацията е малко по-неразвита. Подценява се грижата за възрастни, няма организирано плащане по линията Националната здравноосигурителна каса или друг платец. Това само по себе си обославя самата индустрия или самия сектор на грижата за възрастни хора да е малко по-неразвит. А от друга страна, пък България има типична демография на европейска страна, на средноевропейска и западноевропейска страна. Продължителност на живота между 79 и 83 години, в зависимост от това дали са мъже или жени. Това средна... не е ли висока продължителност на живота? Това е висока продължителност на живота, което всъщност означава, че след 65 години има една продължителност между 17 и 20 години за възрастните хора, което е един голям епизод от живота на един човек. Защо тогава се си казваме, че сме застаряващо население, че сме в демографска криза? Всъщност съотношението между активно население и възрастно население се измества. Mm-hmm. Има така наречената изправяне на пирамидата. Възрастното население ще е все повече и повече като относителен дял от общото население на България, така че ние така или иначе трябва да се грижим за нашите възрастни хора. Да, то всъщност статистиката отговаря на това, което казвате. Друго обаче исках да кажа, че и смъртността е на високи нива. И може би това е по-големия страх и стрес в българите, че смъртността също е на високи нива. Ами знаете ли, смъртността е на високи нива, но всъщност смъртността намалява. Българската здравна система е сравнително добра. Смъртността се дели на такава, която може да се превентира и такава, която не може да се превентира. С развитието на здравеопазването в България все повече и повече смъртността ще достига нивата на смъртност в развитите страни. Това означава, че все повече и повече преживяемостта на българите ще е по-дълга. И точно в този смисъл имаме нужда, вероятно, от повече домове за възрастни хора и хосписи, където да се грижат за тях. Нека уточним разликата. Разликата между домове за възрастни хора и хосписи е следната. Хосписа или дом за отглеждане на хора в крайна фаза на живота е лечебно заведение, което се, всъщност точно това прави. То облекчава страданията на хората в крайната фаза на живота. Това най-често са хора с онкологични заболявания, с тежки неврологични заболявания. За разлика от дома за възрастни,
който в някои от европейските страни домовете за възрастни се делят на домове за грижа и домове за пребиваване. Дома за възрастни е едно място, където възрастният човек може спокойно да прекара много дълга част от живота си. Значи там продължителността стига до... Средната продължителност е 6 години, но тя може да стигне и над 10 години. Един възрастен човек, ние им казваме резиденти, те всъщност са съвсем активни социални хора, които могат да бъдат в един дом за възрастни, където грижата се осъществява както от медицински лица, лекари и медицински сестри, така и от домашни асистенти. Има ли някакви европейски стандарти, начин по който трябва да изглежда един хоспис или дом за възрастни хора? Стандартите, значи няма европейски регулирани стандарти. Стандартите са по-скоро свързани с обичайната добра практика за грижата за възрастни хора. Такива стандарти има в Съединените щати, такива стандарти има и в Европа. Най-основната тема, в която се развива, в посока, в която се развива домовете и грижата за възрастни хора, това е така наречената деинституционализация на грижата за възрастните. А именно, исторически грижата е била в едни болнични крила, едни болнични отделения, които са престанали да бъдат болници и хората малко или много се чувстват като в болница, но с около 30 години тенденцията е за деинституционализация и създаване на домове от семейен тип. А домовете от семейен тип са едни и социални ядра между 8 и 12 човека, където тези хора на практика се ресоциализират с останалите резиденти, както и изграждат една реципрочна връзка с грижещите се за тях. Тъй като най-големия детерминант на продължителността на живота на възрастния човек е социалното взаимодействие с останалите хора. Това не е пушенето, не е свръхтеглото, не е високото кръвно. Именно лишаването на хората от една социална среда на практика е пагубно за тяхното здраве и живота. Много актуална тема в момента в изолацията, в която сме принудени да живеем. Вие споменахте 400 души общо във всички звена, за които говорим. Това е завършения проект. Да, който... само в хосписа колко човека 43 живеят? 43 човека. 43 легла, в момента живеят малко по-малко, тъй като в момента с COVID, естествено, приема е затруднен, изписването е затруднено, близките с виждането са затруднели и част от хората предпочитат домашната грижа пред грижата в лечебно заведение. Вие обаче предлагате и домашни грижи. Ние предлагаме и домашни грижи, да. Каква е разликата? Хората се прибират вкъщи, но ваши служители отиват при тях, грижат се по същия начин. Обяснете ни какъв точно е процесът. Въобще всеки ли може да се възползва от това? Хората, които имат нужда от дългосрочна грижа, било то в институционална или домашна, те на практика първо имат, вероятно, много от тях имат хронични заболявания, така че трябва да им се дават медикаменти и да се проследява лечението. И много от тях имат функционални затруднения. Било то с обичайните неща от обичайния живот. Така че домашната грижа и грижата в дом за възрастни е много сходна, с изключение на това, че при домашната грижа тези услуги и тази грижа се осъществява в домашни условия. Всеки ли може да се възползва от услугите ви? Не случайно ви попитах, защото аз лично съм останала с впечатление, че грижата в такива хосписи, че дори домашната грижа, са доста скъпи. И не всеки може да си го позволи. Може би в чужбина, ще ни кажете дали е така и за България. Нивата на възнаграждение, нивата на месечната такса, те са съобразени с това какъв е пазара в България. Ние не можем да се опитваме да предоставяме услуги, които са много над пазара. Нещо, което е особено при грижата в Блокс, в съответно Блокс хоспис и резиденциите за възрастни, които ние правим, е, че при постъпване хората преминават един обстоен преглед, една обстойна оценка на тяхното състояние, както когнитивно състояние, така и физическо състояние. И в зависимост от това какви са техните когнитивни дефицити и физически дефицити, те попадат в една от 4 групи. От съвсем независими до хора, които са приковани на легло. И в зависимост от това, на практика са цените. Това, което е голямата особеност, е, че всъщност големия компонент от нашата грижа е всъщност човешкия фактор, не битовите условия,
А наличието на сестри, болногледачи, домашни асистенти. А има ли достатъчно специалисти, които работят при вас? Значи, трудно се намират специалисти. За наша радост има едно такова съвпадение с COVID, че много българи и българки, които работеха в Западна Европа, в Швейцария, Германия, Австрия, Испания, се върнаха заради COVID и заради локдауна в тези страни. Така че миналата година ние имахме една много успешна кампания по набиране на хора и се оказа, че има много опитни хора. За тях беше така много приятно да припознаят нашите заведения като нещо, което е съпоставимо с това, в което те са работили в Швейцария, Германия. А иначе трудно ли е да накарате, например, един млад човек да работи на подобно място? Ами това е въпрос на лична мотивация. Много от тези хора имат лична мотивация поради това, че в техните семейства има възрастни хора, има хора, които имат нужда от грижа, има хора, които страдат от деменция, от Алцхаймер, хора, които са преживяли остър епизод, било то инсулт или нещо друго. И те са се сблъсквали с грижата за възрастни в собствените си семейства. И по този начин те имат вътрешната мотивация и това малко или много е кауза за тях да се грижат за възрастните хора. Аз може би ще ви върна към началото на разговора ни, но вие имате ли лична мотивация да започнете един такъв проект? Предполагам, доста мащабен, предполагам, с доста усилия се създава, с ежедневна работа и от ваша страна. Ами, личната мотивация на всеки от нас е хората в нашите семейства. В моето семейство личната мотивация са моята баба, моя дядо, баба ми, която почина на 94 години, моя съдружник, баща му е с напреднал стадий в деменция. Това е неговата лична мотивация. Така че за много от нас личната мотивация е да направим нещо добро в областта, която работим. И всъщност мотивацията идва от това, че когато ние виждаме резултата от това, което правим, на практика това е нещо, което ни удовлетворява. Много ли са хосписите в България? Достатъчно ли са? Ами, хосписите не са чак толкова много. Мисля, че са около 80 регистрираните хосписи. Има една такава тенденция на фалиране на хосписи в България. През последните няколко години. Това е видно и от публичните регистри. Причината за това е, че хосписите нямат достъп до финансирането от Националната здравноосигурителна каса. А защо това е така? И тук се включвам, аз направих справка през 2019 година, Съюзът на лицензираните хосписи в България пише писмо до отговорните органи за създаване на регламент за работа и подпомагане на сектора. Питам ви, след като вие сте в сектора, има ли вече такъв регламент? Има ли някакви действащи правила, някакво финансиране въобще, което би трябвало да получавате всички? Ами на мен не ми е известно такъв регламент. В момента преобладаващата регулация е, че Националната здравноосигурителна каса предвижда плащане на пътека за така наречените палиативни грижи. Палиативните грижи са грижи за хора в крайната фаза. За съжаление, в момента пътеката е насочена към болници за активно лечение в контекста на комплексността на активното лечение. Ако болницата за активно лечение има отделение по онкология, тя може да добави палиативни грижи към отделението по онкология и всъщност по този начин да предостави комплексност. За съжаление, това не се случва на практика, тъй като болниците за активно лечение имат една среден престой на пациентите в тях е в рамките на 2,5-3 дена и тяхната мотивация е бърза обращаемост на пациентите. А това е съвсем естествено, тъй като тяхната инфраструктура е такава, за бърза обращаемост и активни, те не случайно се казват болници за активно лечение, активни мерки за лечение. Докато палиативните грижи и хоспис грижите са лечение, което е дългосрочно и по-скоро е насочено към облекчаване на състоянието, в много случаи е борба с болката. Вие и нещо друго казвате в друго свое интервю. Разликата между средния брой легла за продължителна грижа за възрастни хора в Европа е над 20 пъти по-голям, отколкото в България. Тези данни не са ли много притеснителни? Какви са мерките и отново ли трябва да дойдат от държавата, за да се увеличи този брой? Значи средния брой легла в Европейския съюз е 750 легла на 100 000 човека население, като в
страни като Швеция, Норвегия, Финландия достигат над 1000 легла на 100, на 100 000 човека население. В България тези легла са 30 легла. Е огромна разлика. Огромна е разликата. На мен много често ми се е срещало в предишния моя работа. Аз бях активно ангажиран с болници за активно лечение. Хората, близките да ме молят, може ли да оставим нашия близък при вас в болницата? Насърчаването на грижата за възрастни следва да дойде като национална политика и като политика, която е насочена към структурна промяна на сектора. То просто само по себе си е трудно да се случи. Няма как само частния сектор да помага, когато държавата отсъства. Обичайно здравословния баланс в грижата за възрастния в развитите страни е около 50% от ресурса се канализира чрез публични средства и останалите 50% от ресурса идват чрез плащания в брой. В момента в България почти изцяло грижата за възрастния е чрез плащания. Какво се изисква да притежава един хоспис или дом за възрастни хора, за да бъде на ниво в България, на европейско ниво, за да обслужва всички техни нужди? Много са нещата, особено и в момента с COVID. COVID променя и нормите за домовете за възрастни и за хоспис, но ако трябва да кажа за един хоспис е много близо до едно болнично отделение, тъй като въпреки, че нашия стремеж е да накараме тези хора да не се чувстват като в болница, там имаме кислород, около 50% от хората са на кислород, тъй като те имат недостатъчност белодробна. Те са на медикаменти, много от тях са на морфин, тъй като болката е много тежка, те са в крайна фаза с множество метастази. Така че то е едно много, много високо технологично заведение. Нали, оставям на страна битовите аспекти, аспектите за достъп с колички, достъп с легла и така нататък. Подобно е и за домовете за възрастни хора. Нали, леглата са различни, сестринска повиквателна система има на всяко легло, във всяка стая. Така че сравнително високи са, но пак казвам, това, което прави една грижа, добра или не толкова добра, е човешкия фактор, тъй като има обичайни съотношения на домашни асистенти към резиденти, на сестри към резиденти, които водят до... Изследванията показват, че най-големия фактор за качеството на грижата е наличието на персонал. Да. И то наличието на качествен персонал. Като споменахте COVID, имате ли сега ясно разписан регламент, отново за регламент говорим, за това как ще бъдат вакцинирани възрастните хора? Защото те са най-уязвимата група, а пък домовете за възрастни са сред първите групи, да, които трябва да преминат тази имунизация. Категорично, значи вакцинацията е пожелателна. Ние не можем да накараме никой. И не само възрастните хора, и хората, които се грижат. Тъй като хората, които се грижат за тях, реално са основния рисков фактор, тъй като те се грижат за множество хора. И в момента, днес след обяд, колегите от РЗИ ще бъдат в нашия дом и в нашия хоспис, за да вакцинираме. Така че абсолютно вакцинирането е нещо, което се надяваме да смекчи до голяма степен бремето от риска от COVID при нашите пациенти и нашите резиденти. А притесняват ли се възрастните хора в вашия дом или хоспис, така, в съзвучие с по-голямата част от българското общество за момента, или по-скоро се осмеляват и искат да се вакцинират? Част от хората искат, част от хората не искат да се вакцинират. Да. Това, което забелязваме, че интерес към вакцинация е по-скоро у близките на възрастните хора и техните семейства, отколкото самите възрастни хора, но някои, нали, около 30% от тях заявиха желание да се вакцинират. Толкова са и процентите като цяло до момента, да, желаещи. На края на разговора ни, вие сте и на пазара в Гърция. Как се насочихте на там? Какво точно се случва там? Да. Пазара в Гърция е много сходен на пазара в България. Ние сме на пазара в Гърция с болница за рехабилитация. Имаме болница Филоктитис, която е най-голямата болница за рехабилитация в Гърция. Тя се намира в Атина. Така се случи, че по време на COVID тя беше част от голяма болнична група.
Оказва се, че не е стратегически актив на групата, тъй като болничната група е основно за родилни болници и детски болници и ние успяхме да придобием тази болница. Тя е с безупречна репутация в Гърция. Едни от най-добрите специалисти в сектора работят там и на база на опита, бранда, репутацията на тази болница, нашата амбиция е да влезем и на пазара на домашни грижи и на пазара на дългосрочни грижи и грижи за възрастни в Гърция, където съотношенията са сходни, пазара е сравнително неразвит, подобно на българския. Единствената разлика в Гърция, ако средното домакинство в България е 3,2 човека, в Гърция е 3,8, все още разширеното семейство продължава да съществува в Гърция, за разлика от тук и все още семействата... Какво имате предвид под разширеното семейство? Повече поколения живеят повече все още в един дом. Да, възрастните хора продължават да живеят в домакинството. И съвсем на финала с едно изречение, освен амбициите ви за Гърция, какви са амбициите ви за българския пазар? Амбицията ни за българския пазар е развитие в абсолютно всички области на грижата за възрастни, дългосрочната грижа и рехабилитация, като нашето намерение дългосрочно е около 1000 легла. Това означава една болница и около 5-6 дома за възрастни. Благодаря ви, пожелавам ви успех и до нови срещи в студиото на Healthy Morning. Благодаря ви и аз. Илиян Григоров, основател и изпълнителен директор на блог с здравни и социални грижи, беше гост в първата част на предаването. Останете с нас, продължаваме след малко.